Здравейте, хора, аз съм Иво и добре дошли в днешното видео на Elden Ring. Както знаете, това е вторият епизод на Elden Ring, ако не знаете. Ако не знаете кой съм аз съм Иво и добре дошли в канала ми. Абонирайте се, още сега ви го казвам, тъй като качвам много висококачествено съдържание на най-различни игри, дали ще бъде не само игри, правя влогове от време на време, като става нещо така много интересно в живота ми. Но да, продължаваме да цъкаме Elden Ring, дами и господа. И разбрахме едно. Значи, ето това е нашият невероятен герой. Той е 7 левел. И аз, разбирате ли, хора, не знам как да го апгрейдна. Имаш един печага вчера в стрима, Валентин, Вало, ако така се казваш, брат, не помня точно, но с него си писахме много в чата на стрима. Ако искате, вижте последния стрим на Elden Ring. Той има съветваше много неща, които аз не бях погледнал, тъй като наистина покрай училище и други странични неща, нали, включително което YouTube е едно от тези неща, аз, нали, не успявам да много да се поинтересувам от игри, но гледам някакви видеа и чат пат, ето сега съм взел някакъв нов щит, който между другото пази много добре, даже пази добре, трънки. Сега, като влезем на инвентори, по-скоро като влезем на equipment, дами и господа, виждаме, че брадвата ни, имаме една брада и щит. И вижте ни бронята. Ние сме просто един хамален, един селендр. В смисъл, погледнете на ком нязаме. Вижте на какво приличаме. Ние сме едно неволюрирало същество. Ние можехме да си изберем да сме самурай в началото на играта и доколкото знам, най-добре е да си самурай. Аз още от тогава го знаех. Още като трябваше да си избирам героя, но просто реших да... Просто реших да се доверя на интуицията си и да избера този толкова слаб играч. Както да е, това дърво изглежда много брутално, но за да стигнем до него, има едно кралство и там. Успях да мина първите, то не са босове, ами там първите няколко. Сега докато ходя ще ви разказвам, но по-скоро чайте. Да, значи това е мапа на играта, дами и господа. Ето го мапа. На този мап, дами и господа, се отключва. Тоест ето тук, както виждате в дясно, чайте да го посоча точно. Ето тук в дясно имаме неексплорнат мап. Опниш зъби. Имаме неексплорнат мап, дами и господа. Трябва да дойдем на този мап. Ето тук, например, виждате ли го е това тук? Чайте, сега ще ви го покажа. Като една кула. Ето тази кула долу в дясно. Да, ето я. Тя трябва да отидем там и да... То е една кула. Ние просто трябва да снем хикс там. Все едно да се чекнем там. И по този начин ще отключим мапа там. Така, аз смятам да направим това в днешния клип. Първо нека отидем до това. Между другото, лайквайте, хора, лайквайте да дигаме алгоритма, тъй като, както знаете, в YouTube е много важно да един ютубър да се поддържа. Аз също така, дори напоследък да не съм... Смисъл, редовен съм, но да не съм такъв някакъв ютубър с милионите гледания. Просто се стара да поддържам канала си максимално най-така... актуален да е. Единствено, вие може да... Нали, офчайте сега, то вижте къде има спауна, първо на първо. Значи ние бяхме стигнали ето тук така додолу, обаче ето тук така има Castle Morne, ето това е там долу. Значи всъщност чайте сега, пича в миналия епизод, ма беше съветвал, беше ми дал съвет да ни ходя така, да не се разпръсквам в мапа, тъй като колкото повече се отдалечавам от тази пещера, сега тук в момента, тук що се върнах в тази пещера, той ми беше казал, колкото повече се отдалечавам, толкова по-трудно ще ми е. Защото около пещерата, ето ние сега сме в пещерата, има някакви лесни босчета, които ще можем да трепим. Чайте сега, ама то ме даде буквално в пещерата. Аз не искам да съм буквално тук. Оф, чайте, трябва да вземем от тук. Значи, може би е това тук. Там, където почнахме май. Да, там трябва да е. Между другото, пичове, Elden Ring е много брутална игра, но знаете, че е трудна и няма да е от игрите, на които ще се задържам твърде много. И вие може да дадете някакво предположение в коментарите, коя е следващата игра, която да разцъкам. Знаете, че аз не обичам да... с изключение на God of War. Знаете, че аз съм огромен фен на God of War. С изключение на God of War, която я превъртях три пъти в канала ми. Изключение на нея, аз други игри не съм цъкал така нон-стоп. И точно това целя и да правя. Защото да има разнообразие в канала, все пак аз трябва да обръщам внимание и на вас, зрителите ми. Сега, нека му влезем на този. Между другото, човек, хора, наистина не знам как да си апгрейд на оръжията. Може би просто трябва да...
този приключихме. Тук има още един, който ще пробваме. Чайте да мине за дървото. Штрак. Трябва да го мине. Штрак. Бам. Ето го. Готов си. Готов си. Така. Между другото, това, този клип трябва да е с много хубаво качество. Предполагам, че ще е с хубаво качество. Тъй като... Вижте как убихме някакъв гиган и ни даде някакъв рок. Пък тя като ги убием, нищо не ни дават. Както и да е. Този епизод трябва да е с много хубаво качество, защото първият епизод на Elden Ring, който го качих, мисля, че нямаше много хубаво качество. В смисъл, нещо беше преебало. За което се извинявам, естествено. Ех, това къде бяга, бе? Това тук май крие нещо, което аз на мен ми трябва. О, не. Трябва да се търкала надолу. There are Christmas and Serena Takana Terrascos to feed them to replenish the flux. And that much their type. You cannot press for that. Така, добре. Ей, йо! Това се излюби от яйцето. Дано това ни даде точки, чайте са хилна. И отрепахме ги. О, what? Те не изчезват, ние в момента просто мога ги тъпчем. What the hell? What? Това е много странно. Както и да е. Има някакъв защит. Трябва обаче да го резнем много бързо, без никой да ни забележи. О, обаче тия скопията ме пронизват. Сега... В първия епизод, общо взето, само видяхме интрото на играта и нищо друго. В този епизод се опитаме... Значи ние тук отключихме мапа. Добре, видяха на. Давайте я ходим да се бием. Ние вече тия между другото ги правим сравнително много добре. Само да на... и да убиха, дами и господа. Ето. Замахнаха и на отрепаха. Ето чак. Всъщност малко геймплея при вас е с 2-3 секунди за забавяне. Надявам се това да не е проблем. Просто заради рекордьочката ми. Иначе всичко останало е както трябва. Ами вижте, пичове, наистина Elden Ring е брутална игра. Ако искате игра, ето сега ще ви покажа двете най-добри игри, които играх през 2023-та. Имаме Diablo 4, Elden Ring. Сега, лично мене, просто Elden Ring е нова игра, смисъл буквално е на 2 дена. И може би, защото е нова и не съм я цъкал още. Просто затова Diablo ме кефи повече. Но Elden Ring е една игра, в която ти имаш свободата да правиш каквото си искаш. Естествено, трябва и много босове да биеш, ако искаш да си добър в играта. Но въпросът не е там. Дали са трудни босовете? Въпросът е дали като ти излезе бос и като те убие 120 пъти, на тебе няма ти писне. Но лично на мене, примерно, не ми писва такива неща, защото... На мен ми е интересно да играя по-трудни игри. Аз точно и заради това напоследък се взимам като такива игри, като Elden Ring, като Diablo. И мислех, че ще рейджвам в началото много и ще има струшени джойстици. Нали, единия ми джойстик се щупи, го щупих на FIFA. Това е последната ми надежда. Преди да се взема още един. Между другото, аз така иначе трябва да взема още един, за да може като идват някакви приятели в нас да играем FIFA. Но да... Diablo 4 между другото е много брутална игра, обаче аз съм стигнал до последната мисия и още не съм я превъртял, защото, както знаете, като отидете, като минете през портите на Ада, т.е. отидете в Ада, там е леш работата. В смисъл, работата е... Много... А има ли как да... Вижте, от тук така май можем да минем и да стигнем до тук? Не, явно трябва просто да минем. Чуя се просто как трябва да стигнем до е това тук, примерно. Ето, всъщност, горе-горе в дясно, ето това тук. Как да стигнем до там? Трябва да минем по е това дългото нещо. Просто трябва да минем по това дългото нещо. Трябва да бием босове за това.
А, все още ни е рано. Оу, фак. Хора, нещо ма би... Оу, шкон, мамко. Добре, убиха на дами и господа. Няма се науча да игра, тая игра да му се не ви. Продължаваме, гайс. Между другото, ако моето съдържание е в кефи и имате някой приятел, който би се изкефил на това, което правя, може просто да му споделите клипа. Нали, да я знам. Нищо не ви коства, така много ще подкрепите мен и канала ми. Така вече е тъмно, пак напуснат тука. Само, че аз искам да ви покажа. Значи, то е ясно, че ние няма го миним. Чайте сега, защо карта? Не, ето, появи се така. Значи, то от замък тук долу, на южната част на картата, ясно, че ние не мога го миним, защото наистина е твърде зле. Затова, значи, тук бяхме. Значи, чайте да го пробваме това тук. Това май беше. Извинявам се, че така само наляво надясно са шляя по мапа, ама трябва да го намеря това, защото тегава работа. Наистина. И така. Да, точно тук трябва сме. Сега тук искам само да ви покажа, сега като се катерим малко и като минеме ето тази зелена мъгла, сега ще видите за какъв бос става. Просто този бос е супер труден. Обаче аз просто искам да ви го покажа. Тъй като съм човек, който... той минава през читане. Тук трябва яко да доджвам. Между другото му взехме може би една 20-та от живота. Вижте, ето обима, обаче му взехме една 20-та от живота. Нека да видим дали ще можем да направим малко повече от това. Та игра, пичове, за мен е един експеримент, разбирате ли? Аз я взех така, без да искам. Смисъл, Елден Ринга просто я видях в интернет, че е намалена и си викам, що не си я взема? Така иначе преди я исках. Нали, като сега вече не исках много да се купувам, но беше намалена и взех възможността, примерно дяволото, я чаках с мега нетърпение, докато Елден Ринга просто играе експеримент. Нито съм казал, че се захващам сериозно да играя Елден Ринг. Просто искам да се забавлявам в това да ма убият с един удар. Не, шугам се естествено. Няма убият само с един удар. Нека пробваме още един път боса. То е ясно, че ще науби пак, но нека видим доколко кръв ще му вземе. Вижте това кралство отгоре. Ние трябва да влеем тук. Скомава прави, бе. Още от началото ли ма почна? Този път имам чувство, че свърши още по-зле. Този път, маняци, не успяхме нищо да му вземем, бе, човек. Какъв е този бос, къса тия работи? Човек, нещо, тая игра... Винаги като в игрите не ми върви, казвам, че тая игра не е за мен. Ама явно ще остана на Diablo и God of War. Но това е положението. Човек, надявам се клипа ви е харесал, това беше клипа. Просто исках малко така ви покажа босове работи. Ако сте заинтересовани от Елден Ринг да си я вземете, ако сте си мислили да си я вземете, ето показах ви как изглежда. Мисля, че направих доста добро маркетинг видео на Елден Ринг и на, сега ще ви кажа кои са, на Бандай Намко или какви са тези, дето правят тия тегави Souls игри, т.е. играйте ги, защото са яки, но не ги играйте, защото не са яки. Аз бях Хилпи, човече, ще се видим следващото видео. Чао, чао.